Добре дошли в канала на Life Store. Днес с вас ще приготвим безглутенов сладкиш с карамел на Creative Nature. Ще започнем с маслото на Life Store, предварително оставено на стайна температура, за да може да бъде меко. След това към него ще добавим и яйце на Orgran с вода, както си е по инструкцията. Имаме нужда от едно яйце. Добавяме го към маслото и след това добавяме и растително мляко. Разбъркваме добре и пристъпваме към основната част от нашата рецепта – сладкиш с карамел на Creative Nature. Изсипваме целият пакет и след това отново разбъркваме добре. Самият микс ще се получи доста течен, но нека това да не ви смущава. Това е целта. След като разбъркаме добре, загряваме фурната на 180 градуса и преливаме микса в формата за кекс или друга подходяща форма. Преместваме в фурната и след като се запече за 25 до 30 минути, оставяме го леко да изстине, понеже се получава много мек. Нарязваме го на подходящи парчета и ето така изглежда отвътре. След това задължителен завършек е кокосовия солен карамел, с който заливаме отгоре обилно нашият сладкиш. И така, вече сме готови. Бъдете здрави и сити с Life Store!